Изведнъж стана лудница. Това за рождените не са. Кой? Ай. Липсито MVP днеска. Два. Следващия път му кажи тело и ще направи. Йо! Шит! Такъв до последния момент бях забравил, си викам, че отидеш другаде. Последен трик. Какво? Последен трик. Яни за шоколадчета. Ей, никой не иска да пусне Яни да си спечели шоколадчето. Ето трикът за нас шоколад. Айде, Липси! Ти си! Йоу! О, шит! Гати безкруполния, хем го снейкнах, хем всичко и пак си прави бар към фивъл. И продължава. О, фак! Ивчо, и той безкруполен не му пука. Изведнъж стана лудница. Това за рождените не са. Кой? Ай. Ти искаш да вземеш жълтиците да му е тъпо ли, какво? Йоу! Тия почнаха да прекаляват. Добре, махам се, извинявай, махам се. Щом ти идваш, аз си тръгвам. Това ли бяха това, бе? Има малки деца, иначе бих казал нещо. В принцип, за съжаление, Марио излезна от пенсиониране да стане тротинеткаджия. Това е Митко, брадъра, BMX-BG, мога го видите за пръв път. много години. Стискайте палци да го виждате повече. Напишете в коментарите. Митко, идвай по-често. Такива тениски няма никъде. Тук сме металисти всичките. Сега снейквам Боянчо. Sta tamo con il tuo fratello. Si praši vedo?
Събирай ги за края на деня, който има най-много ще спечели. Имай предвид, че са от шоколад и ще се разтопат в джоба. Той на всяка Не знам, ама ако продължаваш така да правиш, ще трябва да почнеш да ги ядеш в някакъв момент, защото иначе ще се разтопат в джоба. Имаш ли вакс? А, не бе! В края на деня ще има 3 човека, които ще имат, няма да се вярва какви вакси. Това е гривна. Чакай. За какво е гривна? Тая гривна е за да се чувстваш специален и в края на деня да имаш повече такова. Защото не мога да помня, затова е тая гривна. Благодаря. Ако не карам, поне да промотирам. Нали знаеш, че рекламата за да работи трябва да се показва, така като има вас това колело. Точно това викаше, че като не кара, поне да промотира. Никакъв съм бати, да посипем само, да прецакам нещо. Искаш ли да обикаляш с мене? Нищо не искам. И да ме снимаш как бомба колелата на всички. Как бомбиш колата на всичките, добре? Бомби. Знам как се снима. Оло. Горе-долу трябва да сочи. Представя си, че е фенерче и свети и там да се... Ни спреш? Няма ли да го поя от назад? По-нагоре. Елай на това черното. Елай на това черното колело. На батерията да му залепиш. По средата или? Да! Айде, another year. Ела с мен да видиш. Ще то ни гоме, толе. Ей, там долу, там долу. Another year around. Кой кушито? Кой кушито? Ете! Забавляваме се. Много жегичка на скалата, не бях подготвен. Катикам. Венец за милиони долари. Веригата земята, бе. С златна чейн. Като сочиш тук, не виждаш ли? Ще се виждаме. Какъв е доволен? И за вас, банда. Вика на прахоляка няма да залепне нищо. Те останаха 3, ама. Но не цигни, служи. Айде, сега брат, втора гума. Втора гума, предна? Чай само да видя тук нещо на рамката ти как е. Е, тук не е спукана. Мале, нищо вече залепена. Добре. Ей, глед, самурая! Честит рожден ден, да си жив и здрав, всичко най-хубаво.
Колелото, задължително. На челото ли? Това е първото легално чело, което сме заредили. Другите бяха нелегални. Аре, че ви чакаме от 100 часа. Готови ли сте да тръгваме? Преди 2 часа трябваше да тръгнем. Който колело как ще изглежда? Ай, ще ти дам право на избор. Курва! Малко по-ягода има, яденето. Ти понеже беше доброволен. Чакай! Не каза, че има само 3? Зеления го искам аз. Аре, Борка, знаеш ли какъв е челендж, брат? Мога да ти дам избор. Аз сега ги загледах стикерите. Само зеления, да. Ами, преди много време исках да тръгнем. Те още идват хора. Още скоро. Надявам се до 15-20 минути да тръгнем. Надявам се до 15 Само зеления не ти давам. Да. Е, този ще взема. По-рано да се видим. Yes. Честито рожден ден! Yes, Johnny! Hello, how are you? I'm fine, thank you. Welcome. Oh, thank you very much. The pinky. Skills Another year. Skills cash! That's a new one! Skills cash. Бояне! Skills cash. Still cash. И такова позабавляваме се, ма бихме сменили спота. Така бе, как му се казва? Как се чувстваш като MVP-то днеска? Добре. А, така. Здрасти, бе. Направи ли го? Да. Тръгваме към паметника. Добре. Ние отиваме да се скриваме. Ще се скриеме на паметника. Добре. Не, всъщност, ние отиваме на паметника, всички малки да тръгнат след 10 минути. Чакам на сянка, че си е по-майна. Тръгваме към паметника. Не, по-скоро бултажа. Здрав. Голям да порасне. Стига бе, че колко по-голям да порасна. То е, че тениските малки ми станат. Колко по-голям порасна, толкова по-ми стават къси тениските. Тази година всички са шишили спрямо миналата година. Той Виле по-дебел. Пиксто правя всичко. Това е на Иванчо камерата, да, малко е. Ние сме такива мултифункционални. Имаме всякакви байкари, хиксари, гравели. И отиваме на паметника следващ спот на Баба Яга.